Заместник директорът на Хасковската болница, доктор Иван Иванов, поема ДКЦ 1 до провеждането на конкурс. Завърша висше образование медицина през ноември 1987 година в Висшия медицински институт Иван Петрович Павлов, град Пловдив. На 16 ноември същата година е назначен като лекар-ординатор в цехово-терапевтично отделение на втора поликлиника, тогава така се наричаше първостепенна окръжна болница Хасково. През юли 1994 година защитава специалност по вътрешни болести. Общинският съвет гласува и провеждането на конкурс за обреден дом ЕОД. Той ще бъде на два етапа – оценяване на програма за развитието и дейността на търговското дружество за 3-годишен период и събеседване. Да имат висше образование магистър и най-малко 5 години трудов стаж са част от изискванията към кандидатите. Междувременно Росен Пиянков от коалиция Сряда 7 оттегли докладната си за приемане на наредба за получаване и управление на дарения от община Хасково. Тази наредба беше една от нещата, които обещах още когато се кандидатирах за общински съветник. Обаче в процеса на обсъждане на наредбата възникнаха някои възможни казуси, които в бъдеще може да създадат проблеми. Така че предлагам да всъщност се оттегля наредбата и след прецизиране на текстовете ще внеса отново. На днешната сесия съветниците приеха годишните счетоводни отчети за 2015 година на общинските търговски дружества. От справката е видно, че тролейбусен транспорт и обредният дом са на печалба от 4000 лева, а Агропрогрес реализира загуба от 145 000 лева, заради което открита процедура по ликвидацията му. ДКЦ 1 има печалба от 6312 лева, а Центърът за психично здраве на загуба от 6621 лева. Специализираната болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания отчита печалба от 18199 лева, а специализираната болница за активно лечение по онкология печалба от 8000 лева.